Днес почитаме бащата на православието, свети Атанасий Велики. В община Тунджа 257 мъже носят името Атанас и 71 жени Атанаска. Имен ден имат и десетки носещи производни на тези имена. Днес сред празнуващите е и 90-годишният Атанас от село Веселиново, познат на мало и голямо тунджанското населено място, та и околията. Да, хлебар 25 години. 5 години бях животновод. На циментовце. 5 години на циментовце. Да. И 6. 5 години и 4 месеца бях акушер-гинеколог на кравите. И днес Атанас е все същият шегаджия. Не престава да гледа своята баба Мария в очите, да й казва колко е добра съпруга, майка и баба. И разбира се, добра домакиня. Да покажа, харесваш ли я? Хубава. Много хубава. И много вкусна. Много хубава си. А тя, въпреки годините, си е все така пъргава и работлива. Баница, питка и тиквеник приготвила за своя именник днес. На днешния ден да празнуваме и да почитаме светият Атанас, трябва на масата да има всичко каквото се пожелаеме да се приготвим. И баница, и тиквеник. И днес не се преде, не се плете. Ами не се преде, не се плете. Поздравителен адрес с благи думи изпрати кметът на община Тунджа Георги Георгиев до един от най-достолепните бащи на правосъдието за общината с 44 населени места. Атанас Атанасов от Веселиново. Жив и здрав! Благодаря! Заповядайте! И заминали! За разбира се, че и за вас! Хора като вас са голяма ценност за нашата община, защото пазите нашите традиции и ги предавате на поколенията. Нека светият Атанасий ви закриля, се казва в поздравителният адрес, който връча секретарят на община Тунджа Галина Иванова. Какво се пожелаваш? Здраве и силна любов! Да си ме здрав, добави и съпругата Мария с все още очи пълни с грижа и обич. Сега на 20 март ще навърши 90 години. Пожелавам му да е жив и здрав и така дълга година да сме заедно, защото, пази Боже, самотата, надявам се, че не е хубаво нещо. Не съм го изпитала, защото и децата са тука и ние сме заедно и така. Но през целия си този живот, житейски път, сме го извървели с много труд, с много разбирателство, с много отстъпки и с голямо доверие сме живели. Никога не съм забелязала да проявява някаква ревност или да... Честит имен ден на всички, които празнуват имен ден, с пожелание да бъдат здрави, устойчиви и успешни.